Здравейте хора, днес ще ви покажа как да си изтеглите Bandicam и как да снимате с него. Първоначално влизате в Zamunda, натискате Bananas и тук пишете Bandicam. После ще излиза тея, натискате на първото. Чакайте малко. И после ще ви излезе той. Натискате тука. Ето тука. И ще ви излезе торента. Теглите го, след като го изтеглите. Аз го тегля от тук. След като го изтеглите, отваряте го. Чакайте. Да, влизате тук, отваряте го, инсталирате го и после ще се появи на работния плотията клас иконка. Натискате там и ви се отваря това. Тъй, как да снимате сега? Снимането е лесно. Първо натискате видео. Тук ще пише FUT9. Ви го променяте на FUT2, а тук на FUT3. Тук не пипате нищо. И за да почнете видеото, натискате FUT2. Или тук FUT2, снимате каквото си искате и за да го спрете, пак FUT2. И това беше от мен за днеска. Довиждане!